Директният подбор е като цяло една доста чувствителна тема, защото в този случай говорим за един или повече хора, които са изключително важни за вас. Това е така, защото той или те са отговорни за постигането на целите на вашата организация, а вие сте човека, който ръководи дейността им и трябва ефективно да ги управлява. Но това не е лесна задача. Предизвикателството е да се намери подходящият лидер. Но как можете да знаете, че този лидер ще бъде достатъчно добър за вас? И какво точно ще направи, за да оправдае вашето очакване? По възможност всичко, нали? Това обаче е невъзможно по две причини. Първо, защото ние сме хора, а не машини и понякога се нуждаем от почивка. И когато сме изморени, започваме да губим мотивация. И второ, защото хората се чувстват различно в различните ситуации и всички ние имаме различни характери. Ето защо е трудно понякога да работим с точно този човек, точно тази компания или по точно този начин. Задачата е да успеете да намерите лидер, на когото да поверите управлението на пари, отговорности и хора. В Human Value International притежаваме опита в търсенето на знания, умения и личности. В случай, че сте намерили своя най-ценен менеджер, който ще се справи с огромно количество задачи, то тогава имате всички основания да спите спокойно, защото нещата се движат по план. Но дали с намирането на правилния професионалист сте се погрежили добре за всичко? Може би има причина да се съмнявате, защото знаете, че намирането на подходящия човек е само половината от пътя към вашия успех. Възникват въпроси. Той ще се разбира ли с останалите хора от екипа? Ще успее ли да се адаптира за времето, с което разполагате? Дали другите ще го следват? Много е трудно да отговорите на тези въпроси, след като сте се срещали с този човек само няколко пъти. Как е възможно това да бъде постигнато? Попитайте нашите клиенти. По-добре е с тази работа да се взема компания, за която успешното намиране и интегриране на менеджери е призвание. Вашата гаранция за това е Human Value International.